И здравейте хора, днес ще играем една игра на име Play or Die. Нека да започваме. Коя асансьор ли е? Да. Доста голям асансьор. Имаме такова за дашване. Айде, още малко трябва да съберем. Ай, подсахме. Откриваме ямурци. Трябва да се купи. Добре. Да, вече имаме една победа. Защото съм играл, но е интересно. Получа апдейт. Good morning, sleepyheads. You're on my fabulous game show. Very few of you peasants will make it out alive, but those who do will be greatly rewarded. Не става. Don't hold baby Mr. Grease for too long, or he may explode. Това е много ниво. Днес като гореш картофли трябва да е. 3, 2, 1, go! Може се бяга, как се бяга? Малко бяга, малко повече бяга бъмпери. Но не е нищо особено. О, тук ще е най-добре. Ако той е дядо, така ще видя и скоча, само да не ми заеби кръв. Се стресна. Good job! You did it! И сега се вземе кръв. Не. Странно. Получих парички, юпи. Точно зелен. Playing the classic game of tug of war. The losing side will have a very painful fate in a pool of lava. Всички нови нива са на това видео. Да не игра нито едно старо. 3, 2, 1, go! Само трима. Good job! You did it! Нормално е един срещу трима. Не знам как бе смисъл, защото като умреш там, просто че там къде погледат, като наблюдават. Не знам.
Може сега да завиш колко бързо ще умре някаква лев, но няма да умре по себе си се изписа. Сокче. This game involves some plates. You don't want to step on them for too long. Това ниво го имаш ли пръчи? Сега че го забравих. 3, 2, Кое е това? 1, go! Ти като Fall Guys. Мога да направя видео на Fall Guys. Така много голям скок. Знам, че не си смел. Нищо, аз пак си победя. Minecraft was eliminated. Що за име? Не, аз след съм в дома. Как че да ме предсака тая. Good job! You did it! Че да я умра на ръба. Добре, че кино ми се показва как аз голям съм си го направя, защото специално за тези дрехи, сучера и долнището. Трябва да съм R15, скина принцип R16, а някой не позволя да е R15, да е такъв голям. И заради това някои видеа са така. Ей, сега на Murder Mystery 2 така го направих, че да не става. In this game, I will allow you, the Сега, че мисли за много дебилка. who should be Спера кил. Че да не е почивка сега. Аз съм играл. Дишай малко, пий малко сокче. 3, 2, 1, go! Айде, върткай. Тук не се шета стрелка. Знай си. Selected player. You have 30 seconds to beg for your life. Добре, аз няма изгласувам. Дори те могат ли да гласуват? Time's up. Now, everybody, vote I to kill. spare or kill this player. Interesting choice. Пак ли ния? Selected Не. player. You have 30 seconds to beg for your life. Time's up. Кил. Now, It's a everybody, vote to spare or kill this player. Interesting choice. Така как ги завършил. Тъй като е бебе. Тук. Selected player. Тук ми... You have 30 Как си seconds купила to количка, beg добре. for your life. Искам да видя последното. Ай си спаси, може да е нова. Защото има само коса. Успява да се сложи тая Time's up. спера. Now, everybody, vote to spare or kill this Ще пием явно. Айде, мина. interesting choice. Good job! You Мога да did го it! обясня това. Това е, ще спити му и се зачервя от ухото. In this game, you'll be on the conveyor belt. You'll need to dodge the objects coming down the conveyor belt, or else. 3, 2, 1, go! Изи. Това е много ниво, но е изи. Камон, това е гледа, че е някакъв биг апдейт, че има голям, че това е голям апдейт. Good job! You did it! Ще го премаши. Значи да ми вземе кръв. Той ми взема, вече е свършил рунда. И без това не мога да се двиша. И че се спася 100%. Ни малко станахме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. You think you can defeat me?
Ай, изнарави се, ай. I guess I'll have to eliminate you myself. Не себе си. Ай, направи го. Какво правиш? А, what the fuck, защо много беше така? Що? Какъв е смисъл на игра? Що стана? Ще убим! Айде! Може, че тук ще играем до един. Game show. You will not Преди мисля, че беше така. Верно имаше булс, бе. Не, пак нямаше. Къде скача? Не. Тук не е кръвта, може да се регенерираме. Ако не взем поне малко, ако не взем... точно на мене хвърли камък. Регенерирам се. Е перфектно. Са тези бомби ме преследват. И после, ако не е гръмно до момента и се сън, и после трябва да хвърлим на него. Това негъра хвърли бомбата. Хвърля ли го е? Ме смаза перфектно. Сега допълнително с камъка ме се смажа. Защо пак мене? Виж, че трябва да си пълен неща с този мистер Грис. Пак мене ще смажи, игаче нещастника. Пак мене. И не може да една бомба, Тази жена хвърли бомбата. Оп. Това беше. Сега реши да я хвърлиш. Пак мене. Трябва да си пълен нещастник, честно. И му така да стрите, че пак да отиде при него. Сега ако ми вземе края, аз съм дед. Харесва ми музиката, като бим буса. Стига де! Right this instant. Хора, това беше от видеото. Някой друго видео ще съптам да го миним. И това беше от мене. Аре, чао!